И така, минахме Дунав, т.е. докоснахме Дунав, сигурно е да кажа минахме. И за първи път забележете слънчеви очила, против слънце, не само против мушички. Най-накрая малко слънце се показа, за сега окей. Продължаваме напред, имам още едно селце на Дунав и след това навътре, обратно към Българията, към вътрешността. Хайде!